приемете нашите поздравления за задумяване на вашите деца. А вие, млади хора, приемете от вашите родители техния богат житейски опит. Те от ранно детство са ви обградили с най-голяма обич и направиха всичко, за да подготвят за този ден. Вашите обичани родители и днес с вълнение, топлина и сълзи от радост приемат младото ви семейство като ново, топло, свито гнездо, свито от техните деца. И нека, както казва поета, по пътеката на мама, стрък трева да няма. Пожелавам ви да бъдете не само добри съпрузи, но и добри родители. Нека вашия дом се оглася от весели и безгрижен детски смях. Децата са песента, радостта и слънцето на живота. Отгледайте и възпитайте здрави, честни и трудолюбиви деца. Бъдете сговор и единство. Превърнете вашия дом в кът на радост и отмора. Уважаеми кумове, да бъдеш кум е чест. Ние сме уверени, че доверието, което изказах към вас, младоженците и техните близки, които ви поканиха за кумове, ще бъде оправдано с неспирната грижа и внимание към тях, с пример в личния живот. Помогнете им да изградат здраво и щастливо семейство. Бъдете свидетели на още много радости в живота им. Много ядла преди нощ. Нищо мед не са яли. Няма проблема, паче. Става булката. И я така ги лагахме. И я така ги лагадом. Така ли? И на кой даде напред? На сина? Нормално? Добре, а сега? Сега обратното. Леля, ти ще сега си като знаеш, че ги слушат. Да е по-интересно. Скъпи младоженци, помнете този ден, този тържествен час. Пренесете щастието си пред годините и след 25 години на сребърна, и след 50 години на златната. Амин. И на брилянтната ви сватба. Припомнете си днешните щастливи мигове. И макар по-ветрени от времето, бъдете все така щастливи и влюбени един в друг. На добър час семейния живот. Мили млади хора, бъдете щастливи! Лице към родители, живот отдали, откърмили деца прекрасни. В този миг кажете ми, приемате ли таз мома, съпруга, да е на сина ви? И приехме. Ще брачи се да стане между вас. А вие, родители, щастливи, отгледали и нежно цвет. Приемате ли този шунак? Сгодли. Да. Приемаме го, Сега пак застанете сука. Не, повече ги напущаме. Внимай с кружки, да гледате. Но е кружките, да накръпим невестата. Кръстосвате си ръцете и с кръстосвани ръце трябва да изпиете чашите до дъно. До дъното. Това се пръща една така.
Давай. Абе, non si è видяло кой че команда. Non si è видяло, мимо колорачо. Вижте, може пак да застанете така. Обърнете кумовете, младоженците, родителите да приемат поздравления. Ама да разбрахте. Така, сега, срещу нас така и да един по един ви поздравяваме. Да. Трябва да станете май на така, за да минем на поред. Ами вие че станете. А ви искате, ако искате, поздравете ги най-напред вие и тогава застанете там. Какво да седиш? Седите. Не, братка, Айде, минавайте. Аз не знам какво ще направя, няма да Нека да направим особено да ме предходим. И как си Фотото няма ли? Купена стока да се връща. Купена стока да се връща. А, не, връща се, връща се. Добре, към Нема да пускаме. Значи направили 10 годишни няма да чакаме. Леко, Лелио, че ти се подвижи ръката. Остави, айде, остави я. Браво на момчето! Много яко. Нека мене както да условя имам желание да кажа, ама букет. Бърни се да кажеш. Сега нека се спечете. Сега, назад. Обърни се и направо с по-тоса фърга и готово. А, те така. Йота ръката, Айде, тръгай, Ти напълни кума с жито. Перкет! Аз съм перкет! Ами,
Барага да се съберат повече момичета, да се съберат Децата! Thank you.